Добър ден! Той, господин Вълчев, беше много системен и обстоятелствен в изложението. Аз бих искал така един друг поглед към същите тези проблеми. Ние сме, това, което ни обединява в партията, това е един идеи, които ние ги отстояваме, възприели сме ги. Имаме самочувствието, позицията и независимостта да може да ги излагаме на различни нива и да ги отстояваме. Ние сме системни, рационални, систематични. Систематични, да. И най-важното, че сме здраво стъпили на земята и разумът е преди всичко. Отделно така са стекли обстоятелствата, че в ежедневието до сега, в работата, в личностното ни развитие сме проявявали доста личностни качества. Аз бих изтъкнал едно, което за мен е много важно в тази дейност, която сме захванали. Това е независимостта и реалистичната оценка на фактите от действителността. Това е едно. И второто, ние никога не се притесняваме да признаеме своите грешки, недостатъци, които сме така допуснали в нашата ежедневна дейност, което го смятам също, че е едно много сериозно достоинство. Тоест, ние сме с гордо вдигнати чела, гледаме хората в очите и това, което нас ни обединява, го споделяме, грешките, които сме допуснали, си ги признаваме. Благодаря. Ще взема думата само да